До теб, Аничка, сърцето в кошера, душата в бурята и светлината в здрача. Аз съм Елена Мегданска и днес ще говоря не от свое име, а от името на твоите работни пчелички. Твоето роящо се сърце от обич и труд. Събрали са се, събрали всички твои работни пчелички в едно единствено благодаря. Но всеки го носи с различна тръпка, различна сълза, но еднакво признание. Ти не си просто ръководител, не си просто човек, с когото споделяме делник. Ти си като майка пчела, нежна и силна, понякога мълчалива, но винаги присъстваща. Ти си онзи тих ритъм, който държи целия кошер жив. В теб има нещо свято. Не онова свято, което стои по стените на храмовете, а святостта, която живее в малките ти жестове, в начина, по който слушаш, насърчаваш, прощаваш и водиш. Ти си направена от изворна вода, прозрачна, чиста, дълбока, неуморна, подхранваща. Край теб всичко расте, зрее и ухае на смисъл. В свят, в който хората често търсят спасение в далечни герои, ние имаме щастието да го намерим в теб, тук, до нас. Светица в обувки на делник, лидер с усмивка вместо жезъл. И ето ги, всеки от тях ще ти каже по едно изречение, простичко, но от сърце. Не очаквай гръмки думи, очаквай шепот от душата. Защото, Аничка, ти не си част от пътя им, ти си самият им път. Краси каза. Ани, душо, ти си като една буря оносия. Влееш ли некъде и ората и столовете почват да се движат. Лидер си, президентка, организаторка, душата на групата и бая други работи. Ама за мене си просто моята си, най-важната. Кажи ми, как фащаш толкова много неща, без да ти пуши главата? Все ще имаш идея, все ще дигнеш ората на крака, а вечер, като останем само ние двама, пак си ти, моята Шушана, дето ми прави вечерите по-топли от печка на дърва. Голема си работа, ма и голема любов си ми. И като тропнеш с тия твоите цървулки, не знам дали се тресе сцената или моето сърце. Благодаря ти, че си до мене, и кът шефка, и кът любима, и кът най-сладката ми лудост. Целувки и едно големо на здраве за тебе. Мила моя Ани, 14, скоро 15 години заедно, рамо до рамо, и винаги си била наш двигател, наш уходител също, когато нещата са се нажежавали. Винаги си се старала да сплотяваш хората. Този събор тази година, 10-то юбилейно са издания на събора, на нашето бебе и на твоето бебе. Мисля, че показва просто на какво си способна, за да не сплутиш, за да ни водиш много, много надалече. Дори там, където изобщо не сме подозирали, че някой ден ще стигнем. И дори като сме се заръчали преди 10 години, няма повече да вършим такива неща, да организираме такива събития. Само ти си способна да ни дадеш този хъст, да ни дадеш тази енергия, да си винаги до нас в правилния момент, за да можем да продължим напред. За това ти благодаря изключително много. Не знам дали има неща, които да не сме преживявали още заедно, но се надявам да има такива и да ги живеем още в следващите години. Обичам те! Мила Аничка, мила майка пчелички, благодаря ти, че си наш лидер, че ни обединяваш, че ни даваш идеи, че ни караш да излизаме извън зоната на комфорт. Има срещи в живота, които го променят. Моята среща с теб е точно такава. Живота ми от тогава някак си е по-интересен, по-забавен и всеки път правя нещо ново и неочаквано. Целувки! Мила Ани, не спирай да ни вдъхновяваш и провокираш с нови идеи, с нови проекти. Ние ще мрънкаме, но изкарвайки ни от нашата зона на комфорт, ние ще се преоткриваме, усъвършенстваме, ще се развиваме. Заедно сме неотразими, неповторими, недостижими, непресъхващи извори. Благодарим ти! Целувки! Ани, мотивацията.
Благодаря ти, че толкова години продължаваш да ни мотивираш с такива хубави идеи. И най-готиното, знаеш ли кое е? Че се събрахме един суперски екип, с който всяка реализация е просто удоволствие. Благодаря ти, Ани, за това, че станах част от екипа, без да го усетя. За доверието ти и за това, че винаги имаше отговори на моите въпроси в нуждите моменти. Благодаря ти също най-вече за това, че успяваш да сплотяваш и събираш хората, за да се създават нови традиции и семейства. Ани, привет! Събора вече мина от известно време и най-важното оцеляхме. Надминахме себе си, мисля, че всеки един индивидуално и като екип, и като сплотена група от Извора. И това го дължим най-вече на шефа на този хубав извор на творчество, на любов, на положителна енергия. Всеки индивидуално има интересни идеи, супер идеи, много блика от енергия и ентузиазъм, но ако няма някой, който да го канализира, да вкара извърчето в правилната пътека, така че да подхрани правилното дръвче, нищо не става. Така че хиляди благодарности за това, че ни се доверяваш, ни се вързваш на лудостите и си наистина наш извор и на сили и на творчески дух и на цялата обич, която блика в това от изворно семейство. Благодаря ти! Наша единствена! Ани, още едно преживяване изкарахме заедно. Ти беше топ. Мисля, че всички дадоха всичко от себе си. Ти естествено най-много. Всичко беше на твоя гръб. Номер едно си. Ако може някой така да мотивира всички, както ти мотивираш, ево, който го може, го може. C'est clair. Moi, j'ai juste envie de rajouter bravo. Il y a tout ce que tu as pu gérer, il n'y a que toi qui le sais, véritablement ce que tu as géré. Même si nous, on en a une idée, ce que toi, tu as vécu à l'intérieur, il n'y a que toi qui véritablement le sais. Et moi, j'ai envie de te dire, au-delà du bravo, tu as cette compétence pour mener des hommes. Tu as une vue globale et je te l'ai déjà dit. Tu es vraiment une meneuse et tu mérites vraiment d'avoir ta propre entreprise, c'est clair. J'ai envie de dire merci et moi l'Annie que j'ai envie de voir, c'est pas celle-là parce que celle-là on la connaît, c'est celle qui a versé sa larme sur la scène et là tu m'as véritablement touché. C'est l'Annie que j'aime. On t'aime, Ани. Скъпа Аничка, наша обичана шефке, на кошера от Изворен, благодарим ти, че си онази слънчева пчеличка, която не само събира нектар от добрината, но и щедро го раздава на всички около себе си. В твоето присъствие дори най-мързеливата пчела се вдъхновява да работи с сърце и с усмивка. Ти си като медена лъжица в чаша с лимон. Винаги знаеш как да направиш дори най-горчивия ден по-сладък. Със своята вечна вярност, доброта и неподражаема енергия ти превърна кошера ни в дом не само за работа, а и за душата. А ние, твоите пчелички, с ръка на сърцето и с леко полепнали от мед пръсти, ти казваме: благодарим ти, че си тук. Благодарим, че си ти. Саби каза: има хора надарени с дар да събират корени, души и сърца в едно. Изкусни такачи, които вплитат духа на предците в нишката на настоящето. Онези хора, които не само пазят традицията, а я карат да диша. Такива, които създават не просто събора на една друга България, а го превръщат в едно живо сърце, топтящо в ритъма на земята. Такава е нашата Ани. Пазител, двигател, радетел. Човек, който ни събира не за ден, а за вечност около песента, хорото, вярата и българския дух. Тя е онази тиха сила, която вдъхновява и свързва душите не просто на едно място, а в смисъл. Анита. Тя върви по свой път със сила и увереност.
Не чака позволение, а създава възможности. Всяка нейна крачка е урок за младите, че с труд, вяра и смелост всяка цел е достижима. Обичаме те! Здрасти, Ани! Искам да ти благодаря за този страхотен събор. Направо беше супер, нямам думи, страхотен уикенд. Не много спъне за всички, още повече за тебе, но много се радвам, че бях там и бях част от организацията. Благодаря ти за твоето доверие на мене, за комуникацията. Много се радвам, че работих с тебе. Направо, че си страхотна, истинска шефка, нали, това го знаем, шефе, която даде всичко за този проект и без сън, и за това браво. Дари каза: Анчи, благодаря ти от сърце, че толкова години си нашия извор на енергия и мотивация. Без теб нямаше да имаме нашето изворно семейство. Обичаме те. И допълни: От септември започваме да плануваме 20-тия юбилей. Hello Anita. Alors tu sais, le capitaine Haddock disait toujours « Mille sabords ». Donc je me pose la question, mais qu'as-tu fait des 990 autres? Bon, en tout cas, mille merci Anita. Bisous. Ани, благодаря ти за възможността да бъда част от това уникално събитие и най-вече да бъда част от наистина стойностния ти екип. За мен беше чест да изживея тези емоции рамо до рамо с вас, да се запозная с толкова енергични, позитивни, креативни, всеотдайни и истински хора. Беше чест да оставя частица и от себе си. Това събитие оставя отпечатък в личността ми. Научих много. От теб, от тях. Не сме перфектни, но сме истински. Ти си слънчицето вкъщи, моя сладка мамо. От училище се връщам, срещаш ме за смяна. Тези думи от любимо твое стихотворение ми изникват в ума. Беше малка, с големи плитки и още по-големи панделки. Рецитираше вдъхновено, а ние с баба ти Весете слушахме с вълнение и умиление. Беше някога. Колко вода изтече от тогава. Ти порасна, изучи се и отлетя към една страна, която стана твой втори дом. Но дълбоко в сърцето си запази спомена за родния дом, за ония нашенски танци и традиции, дето палят кръвта ти, а един жилав корен български, от който всички ние черпим сила, те държи здраво изправена на земята. Магичен е този корен. Криле дава за полет. Памет българска пази и съхранява. И ето, че дойде време аз, твоята майка и част от екипа на 10-тия юбилеен събор на Мегдана на другата България в Лион, да ти кажа: радвам се и се гордея с теб, Анитка. Рядко го казвам, но ти винаги си била моето слънчице. Ти даде и сърцето и душата си на този запомнящ се с искреността, отдадеността и усмивките юбилеен Мегдан. Гледаше го като свое детенце и грижливо го пазеше от лоши очи и мисли. Ти доказа и на себе си, и на прекрасния си екип от чудесни, от изворни приятели, че всичко, което се прави с много желание, смисъл, с любов и професионализъм до детайл, може да стане. И мечтата се сбъдва. А тази обич и уважение и благодарност бе към тях и за тях. Твоите скъпи мегдански приятели дошли от различни кътчета по света. Събрали ми се, събрали в Лион. Благодаря ти, че за 10-ти път усетих пулса на този с нищо несравним Мегдански събор и се потопих заедно с теб в неговата магия. Дерзай
Имаш криле, опит, знания, усет и знаеш как. Имаш и екип. Пази го. Изворчета мили, прегръщам ви. Обичам те и винаги ще бъда до теб. Твоята опора и подкрепа. Бъди благословена, Анитка.